Как се казваш? Казвам се Константин Георгиев. Здравейте, аз съм Ивелина Сашова. Иван Емилов Ковачев. Колко години си? 18. 21. Аз съм на 16 години. Какво ти е любимото нещо да правиш в отдела? Любимото ми нещо е да планирам акции, които ще направим някой хубав ден. Обичам да изграждам тази представа в ума ми за импакта, който ще имаме и за всички готини неща, които ще осъществим. Ами, със сигурност любовта към горите и най-вече искам да имаме един продукт след време, готова залесена гора. Да комуникирам с хората от отдела и да решаваме проблеми. Какви са ти целите в конкретния отдел? Целите в конкретния отдел да разширим горските местности в България, както и да информираме повече хора защо горите са супер важни. И като цяло да подпомогна връзката на младежта от България с горите. Целите в отдела са повече информираност към опазването на всякакви гори, дървета и прочие. Ами, залесяване на гори и опазването на горите, честно казано. Да. Каква ти беше мотивацията да се запишеш в Пангея? Да правя готини неща за природата. Буквално само единствено това. Пангея, любовта към природата и желанието да съм активен младеж. Промяната на света към по-добро.